Допинга на Румито и Гърдев. Медена вода. Браво, Ванка! Браво, Пич! Другите не спираха между другото. Че може да си починеш малко. Тошко съм аз, нали ме позна? Хайде! Руми, чакай! Има и чешма направо, който иска главата си слага по чешмата. Ай, Тошко. Ти е мет с вода. Мет с вода.